Поставяш телефона статично, започваш да снимаш видео и след това пристъпваш към поставянето на чинията в кадър. Когато тя е в крайната си позиция, преди да добавиш първия продукт, изчакваш няколко секунди, така че след това да имаш време за анимациите. След това прибавяш продукта и когато си готов, пак си даваш тази лека пауза преди да пристъпиш към прибавянето на следващия. След това повтаряш абсолютно същите стъпки за всеки следващ продукт и когато си готов, отваряш клипа в капката. Първия кадър е още преди да добавиш чинията, като след това отиваш до момента, в който тя е в крайната си позиция, натискаш бутона Split, след това отиваш на Text, Draw и избираш ето този стил, като отдолу можеш да си избереш каква да бъде дебелината. А с помощта на този инструмент си селектираш цвета на съответния продукт. След това пристъпваш към очертаването на самия елемент с помощта на четката. Като си готов, натискаш тикчето, селектираш илюстрацията, отиваш на Animations, Order In и избираш колко да бъде продължителността. След това припълзваш илюстрацията до началото на първия кадър, като тя се пада оверлей на него. Отиваш до края на анимацията на самата рисунка, даваш Split и триеш дясната част. След това избираш главния клип и на него му даваш Split и триеш и неговата дясна част. И се получава следното нещо. Рисунката започва и когато приключи нейната анимация, чинията се появява. След това повтаряш абсолютно същите стъпки за всеки следващ продукт. И за да стане по-ефектно видеото, можеш да добавиш различни звукови ефекти по време на анимациите и моментите, в които се появяват продуктите. Може да прикачиш и музика за фон и след това му даваш експорт и клипа е готов. Опа!